следващите минути ще ви разкажем за едно добро дело, което трогна целия ни екип. За него ще ни разкажат Деян Стефанов, който е студент, филмов и телевизионен монтаж, и неговите колеги. Деяне, момчета, здравейте! Здравей! Как сте? Супер! Да кажем добре! Радвам се да го чуя, с много хубаво нещо сте се захванали. Всъщност написахте ни писмо, от което става ясно, че сте решили с това, което правите. Всъщност проектите, които имате всяка година, да помагате и на едно семейство в нужда. Стискам палци да успявате и ви поздравявам за това, но защо решихте да правите това? Вие сте млади момчета, може да се забавлявате, да живеете, да си правите проектите. Защо решихте, че трябва и към добро да са ориентирани нещата, които правите? Еми, като цяло ние решихме, че можем да помагаме на едно българско семейство всяка година с нашата работа, която се състои в това да заснемаме филми и да правим късометражни игрални филми и документални съответно. Като с това може да сме полезни за едно българско семейство. Още сега започвате с това нещо. Тази година сте решили да помогнете на Александра. Тя е бебче, съвсем мъничка, с рядка болест. Предлагам ви, преди да продължим, да видим съвсем мъничко какво ще ни каже баща и за болестта, а после вие ще ми кажете има ли изход, какъв е и какви средства трябва да се съберат. Нашата история започва на 4 април 2016 година. Тогава ни се ражда второто детенце в семейството, нашата хубавица Алекс. Диагнозата е фибуларна хемимелия. Това представлява липса на малкия пищял между коляното и глезена. Получаваме отказ от фонда за лечение на деца с мотива, че детето е на много малка възраст. Това няма да ни спре. Ние като родители сме решени, че трябва да направим най-доброто за нашето дете. Преди да заговорим за Александра, колко момчета се събрахте заедно в това добро дело, което искате да направите? Главните организатори принципно сме четирима, като от четиримата има едно момиче, не сме само момчета. Добре. Радослав Райнов е моят помощник, който седи до мен. Васил Тодоров е нашия монтажист на екипа. И Габриела Стайкова също, тя е монтажист в екипа и монтира всичките филми и трейлери. Как ще избирате къде, на кого да помогнете? Как избрахте сега Александра? Александра избрахме през интернет, като разгледахме различни DMS и други различни сайтове за благотворителни каузи. И я избрахме поради причината, че тя има още 18 месеца, в които трябва да й бъде направено лечението. Поради причината, че самото лечение, самата операция трябва да бъде направена до 24 месечна възраст, за да може тя да си тича през детството си, както останалите деца. Дай Боже, всички заедно ли обсъждате? Спирате се на няколко истории, избирате на коя да помогнете? Да, общо взето всичките имат принос в това нещо. Общо заедно избираме каква да бъде каузата, избираме заедно кое да бъде детето и дали да бъде дете като цяло. За тази година е тя. За тази година е тя. Какво знаете? Ние чухме от бащата каква е диагнозата. Какво знаете? Може ли да се възстанови напълно? Къде? Как трябва да се случат нещата? Разкажете ми малко повече. Лечението ще се проведе в Щатите. Там единствено предлага такъв вид лечение с напълно възстановяване. Като за целта е нужна доста голяма сума от 395 000 лева. Да. И ние точно това се опитваме да направим, да ги набавим тези пари, защото те сами по себе са непосилна сума за семейството ви. Да. За съжаление, това, което казват тук специалистите, разбрах, че въобще не се предлага вариант за лечение. Един е ампутация на крачето. Да, ами точно този вид метод лечение тук за България нов и непознат. И те точно за това и лекарите не се... не желаят да рискуват. А и в Европа няма по-добро предложение? Това е, което е... В Европа предлагат временни шини, което това е временно решение на проблема. Те през период от време се сменят, но реално погледнато кръчето и не се изликува напълно. А това, което се предлага в Щатите, наистина ли е пълно възстановяване? Това, което каза ти, ще може да тича през детството си? Абсолютно да. Абсолютно да, защото доктор Пейли, който изпраща работни книги, които показват как самото лечение се провежда, от какво е се
от каква е причината, за да го има това, тази болест като цяло. И също така вече има опит този доктор, като вече е направил операции на други деца и съответно децата са излекувани напълно, в смисъл лечение напълно. Само да кажем, че сумата ти каза 395 000 лева за едно семейство наистина е непосилна, но с ваша помощ, с наша, с всички зрители, надявам се, които могат да пуснат по един SMS, защото има DMS номер, биха могли да помогнат на това малко бебче да се възстанови и да има прекрасно детство. Вие как ще го направите? Ние ще направим прожекция, която е от наша селекция от наши късометражни филми, като селекцията е 90-минутна, която ще бъде прожектирана в 12 града, в различни в цяла България. И прожекция започва от 5 декември. Като в 5 декември прожекцията ще бъде в град Разлог, в 12:30 в професионална гимназия Никола Стойчев. На 6 декември сме в Благоевград от 18 часа, зал Пея Явров. На 7 декември сме в Перник, 18 часа, зал Панорама. На 8 декември сме в София, от 16 часа, в Столична библиотека. На следващия ден също сме там, само че от 14 часа. На 10 сме в Видин от 18 часа, в залата на симфонията. На 11 сме в Плевен от 18 часа, в зала Катя Попова, на 12 Пловдив. 18 часа зала на Младежки дом, 13 Стара Загора, 18 часа зала Младежки дом, 14 Казанлък от 18 часа в зала кино Лекс, 16 Сливен, зала Май от 18 часа, 17 Бургас, 18 часа зала Георги Балев и завършваме на 19 декември в зала в Варна, в зала пленарна от 18 часа, родния град на С една 90-минутна филмова програма. Дано да дойдат много хора, които да гледат тази филмова програма и да се съберат средствата. Не е непосилна сума и аз вярвам, че заедно ще помогнем на Александра. Успех ви желая, стискам палци на това добро дело и продължавайте така.